Доколкото знам, смятат да пуснат трасето до месец, като дори вече си има контактна мрежа. Ето тук може да видите заварка на релсите. Ето тук, ако се загледаме, можем да видим, че има асфалт в релсите. Не знам дали това е проблем. По-нататък, където няма асфалт, пък има камъчета, но виждате, доста лесно се маха, така че не смятам, че ще е особен проблем. Ето тук, ако се загледаме, асфалтът си е напълно изравнен с релсите и мисля, че леко колелото се е изместило от релсите заради асфалта, не знам. Другото, което ми направи особено впечатление, че вече по релсите се вижда ръжда. Което е интересно, нали? Ръжда. Чисто нови релси. Ето тук. Много добре се вижда. Ето тук, ако се загледаме, все още няма асфалт или какво числото долу. А дори ето там не са и наместени релсите. Но все пак това тук е Hyundai България и това си е, кажи речи, разревено обещал, така че не е голяма особеност. Ето тук виждаме, че чакъла трябва да се поизглади, защото не е равномерно разпределението тук. По другата седмица ще взема. Искам да я водим едно место, ама тя не е с континенци нищо. Къде ма работа? И тук асфалта си е изравнен напълно с релсите, не знам трамвай номер 3 от тук как ще мине.